Октомври ще бъде паметен за българите в Палма де Майорка. Наши сънародници от цял свят се събраха, за да участват в първия български събор. Организатори на събитието са танцов състав Чанове и асоциация Феникс. Когато си далеч от родината и всичко ти е мило, всичко ти е скъпо, въпреки трудните дни, които имаме тук, защото в България се мисля, че живота зад граница е много лесен, много ни е трудно, но въпреки това намираме сили и желания, репетираме 3 дена в седмицата, от кметството имаме зала дадена, събираме се 3 дена в седмицата, трудно ни е, защото нямаме хореограф. Самички си създаваме танци, самички си спонсорираме костюми, самички си спонсорираме излизания, участия. Имали сме участие извън граница. В Испания на континента има много фестивали, много такива събития. Тук на острова има много концерти са правени, много българи са канени, известни. На 3 март гостува Валя Балканска, април месец гостува Илия Луков. Но такова събитие не е имало до сега. За първи път се прави в Испания, в Майорка и на Балиарските острови. Целта е да покажем всичко българско, да покажем българска музика, български фолклор, български традиции, български носи, българска кухня. Всичко българско. Съборът започна с празнично шествие по крайбрежната улица на Палма де Майорка. Всички 180 участници дефилираха, а площад Пиус 9 се оказа тесен да побере публиката. Сред гостите на събора бе мюнхенския ансамбъл Лазарка с ръководител Пламен Петков. Танцов ансамбъл Лазарка е създаден през 1991 година от хореографа Белчо Станев и от запалени по българския фолклор германци. Държа да обележа, че е създаден от германци, немски танцори и български хореограф, който с времето се развивал и се сменил състава повече българи. Сега в момента сме около 40 човека танцори в представителен ансамбъл, а иначе имаме около 70-80 човека групи, които са към ансамбъла и учат хора. Американката Джейн е част от фолклорна група Байганю в Женева. Тя е флейтист в Женевската филхармония, но в свободното си време обожава да танцува български хора и ръченици. Танцувам български народни танци от 5 години. Много ги харесвам, защото го усещам не само с тялото си, но и с душата си. Правят ме щастлива. Необяснимо е. На сцената се изявиха самодейни състави от Юрет Демар, Памплона, Палма де Майорка, Женева, Барселона, Мюнхен, Лондон, Норич. Естествено, такива събори винаги е готино и с много емоция. Ние българите, които сме в чужбина, това много ни липсва. И на такива емоцията и българското, българската музика, българския менталитет. И това ни прави много щастливи, когато се събираме толкова много хора на едно място и танцуваме български танци и свири българска музика. Изключително емоционално представление поднесоха танцорите на фолклорен танцов театър Найден Киров пред публиката на първия български събор. Пъстра програма от различните краища на България, като форма също различна. Има сюжетни танци, има дивертисментни, обичайно обредна основа, вокално-инструментални, също такива изпълнения. Така една пъстра, богата програма, която да зарадва българската общност и въобще жителите на Палма де Майорка и гости на острова. Зрителите на площада два пъти поканиха на бис русенските изпълнители, а танцовите им умения предизвикаха сълзи на умиление у българите, живеещи далеч от родината.